Какво е развитието и какви са прогнозите за развитие на жилищния пазар у нас? Сега разговаряме с Йордан Йорданов, собственик и управляващ директор на Нов дом 1. Здравейте! Здравейте! Господин Йорданов, какви са прогнозите ви за жилищния пазар у нас? Прогнозите ми са добри за жилищния пазар. Към настоящия момент имаме стабилен жилищен пазар. Мога да кажа, че се върнахме на нивата от 2019 година, което дава едно така добро спокойствие на купувачите, им дава възможност да избират имотите, които търсят, да не препускат, да не се надпреварват по начина, по който беше миналата година, тъй като миналата година бяхме свидетели на лудата ситуация, как един купувач решава да си купи имоти, три пъти подред депозира различни имоти и в момента, в който ги депозира, продавачът решава, че ще дигне цената, решава, че няма да продава, нали, или пък се отказва от сделката, нали, и трябва да прави нещо различно, което беше изключително неприятно като ситуация и така много нажижаваща обстановката. Към настоящия момент тя е много благоприятна и много спокойна и също време и динамична. На какво да отдавате това, за да се успокои обстановката по този начин за една година само? Ми на първо място страха. Значи в положение на една година, приблизително, нон-стоп ни облъчваха как лихвите в България ще се вдигат, как ще има криза, рецесия, нали, какво става в Западна Европа, неща, които са абсолютно несъвними. И аз винаги съм казвал, нали, че вие в телевизиите много обичате да каните специалисти, които говорят на тази тематика. В същото време нищо от това, което те говориха, не се случи. Напротив, нали, това, което ние така като компании за недвижими имоти, които постоянно обследват пазара и на нас това ни е фокус и ни е бизнес и ние се занимаваме и за нас е работа да знаем и да сме запознати. Нали, като това нещо минава през консултация с експерти, с кредитни специалисти, с директори на банки, т.е. ние сме много по-добре информирани и реално погледнато, нали, ние нямахме очаквания лихвите да се вдигат, докато през цялото време се създаде психозата, нали, че предстои страхотно вдигане на лихвите по начина, по който е в Западна Европа. Това нещо не се случи. Това доведе до едно сериозно отдръпване на клиентите на пазара, като чакаха да купуват имоти на изключително добри и ниски цени, по подобен начин, по който се случи през 2008 година, а те ситуациите са абсолютно несъвними. И беше така, бих казал, да е изключително забавно, нали, да наблюдаваме процеса. И към настоящия момент, нали, пазара така се върна към едни много добри стойности. Нямаме спад на цените, това нещо не се случи. Нямаме и пик, нямаме увеличаване на цените. Пазара към настоящия момент е стабилен, благоприятен и, както казах вече, се върнахме на така спокойствието от 2019 година. Това е пазар, в който наистина се работи много добре. Да, ами да, не можем да носим отговорност за това какво правят другите телевизии. Специално при нас имаме дори специализирано предаване, което е посветено на имотите. И там идват различни специалисти, разбира се, ваши колеги, както и финансови експерти, но това не е темата в момента. Очертавайки тези тенденции за България, какви обаче са глобалните тенденции в имотния сектор? Глобалните в насока свят или в насока България? В насока свят. Еми, аз не съм специалист, нали? Не съм така достатъчно добър в тези теми. Нали, аз съм специалист по отношение на имотния пазар в България и нямам наблюдение. Така че, нали, тук нека да останем специалистите, които наблюдават. А има ли тенденции в глобално отношение, които очаквате да се пренесат у нас на нашия пазар? И има ли такива взаимодействия? Не, към настоящия момент не очакваме в интерес на истината. Наблюдаваме пазара в Германия, нали, където там имат най-сериозен срив. Някои други европейски държави имат проблеми в областта на недвижимите имоти. В други пък развити държави, където интересът към недвижимите имоти е доста сериозен, там пък реално погледнато, макар и да има увеличаване на лихвените проценти, няма голям срив, нали, т.е. интересът е голям. Нека да обърнем, когато говорим за пазара на недвижими имоти, нали, основният пазар на недвижими имоти е най-силен най-вече в големите градове в България, тъй като те са най-развити и по-голяма част от населението живее точно в големите градове. И аз правя аналог между големите градове, Варна, София, нали, евентуално Пловдив, Бургас, нали, където така интересът, нали, е по-голям и сделките са доста повече, отколкото в по-малките градове. Така че, нали, ако направим аналог, докато в останалите държави от Западния свят и Америка изпитват предизвикателства по отношение на това, което прави Европейската централна банка или ФЕД с повишаване на лихвите, в България просто не е фактор. Ние към настоящия момент не очакваме повишаване на лихвите. Ако има повишаване на лихвите до края на 2024 година, доколкото на мен ми е известно, увеличаването би следвало да бъде изключително плавно и да бъде в рамките на до към 1%, което означава лихви от порядка на около 3,5%. Ако сте забелязали, нали, аз по никакъв начин не съм казал нищо за вашата телевизия,
Но очакванията бяха да имаме лихви от порядка на 3-5-4% миналата година. Те не само, че не се вдигнаха, дори и паднаха, тъй като в момента нивата на лихвените проценти, които се предлагат, са от порядка на около 2,2-2,5, нали, 2,8 са стандартните лихвени нива. Аз мога да кажа, че България никога не е имала такива лихвени нива и миналата година, вместо да се случи тази апокалиптична картина, за която всички говореха, напротив, се случи точно обратното, лихвите взеха, че паднаха. Дори достигнахме до лихви 2,1. Нали, ако някой ми каже, България кога е имала лихви по ипотечни кредити в размер на 2,1, нали, моите уважения, но няма кое да ми го каже. Това означава ли, че цените на жилищните имоти ще се задържат на тези равнища, които са сега стабилни? И към настоящия момент няма причина да не се задържат. Нали, от какво се определя пазара на недвижими имоти? Нали, нека да видим кой е фактор, който го определя. И това е негово величество купувача. Какво означава, нали, стабилни цени на недвижимите имоти? Това означава, че хората имат стабилни доходи, че кредитната система в една държава работи и реално погледнато няма причина цените да падат. Какво означава да се сринат цените на недвижимите имоти? Това означава покупателната способност да намалее, да изпаднем в някаква тип криза, рецесия, хората да нямат толкова много финанси, да се въздържат да правят разходи, нали, тъй като живота им е станал доста по-скъп. И реално погледнато, нали, следствие на това, нали, цените на имоти ще паднат. В настоящия момент България стои изключително добре на европейската сцена и аз съм изключително голям оптимист по отношение на пазара на недвижими имоти в нашата страна. Това означава ли, че чуждестранни инвеститори биха имали интерес към нашия жилищен имотен пазар? България към настоящия момент е най-добрата страна в Европейския съюз за инвестиране в недвижими имоти с цел реализиране на много добри печалби. Защо? Кое привлича инвеститорите? Ами, това, което би следвало да ги привлича, нали, въпросът е защо нямаме толкова много инвеститори, е перфектната данъчна система, с която ние разполагаме. Регулацията на пазара има за цел да отсее, да създаде някакви норми, някакви правила на поведение, етични, някаква отговорност в компаниите за недвижими имоти и по този начин хората да разберат, че когато се доверяваш и работиш с една компания и към настоящия момент е така, ти реално погледнато би следвало да спестяваш много повече финансов ресурс, отколкото да изхарчиш. Нали, например, ще дам веднага един пример. Ако обзавеждаш голям дом и си наемиш добър дизайнер, добрият дизайнер може да ти спести десетки хиляди левове, нали, само от факта, нали, че той знае какво прави, знае откъде какво да се купи, по какъв начин да се реализира в самия дом като проект, така че накрая ти да бъдеш доволен и срещу няколко хиляди лева, които ти си изхарчал, реално погледнато да спестиш десетки хиляди. Нали, това е реалната ситуация. С агенции за недвижими имоти е по същия начин. Нали, по същия начин, както има много агенции за недвижими имоти, по същия начин има и адски много обекти. Ние сме като един огромен магазин за имоти. И когато един клиент влезе на база на анализа, който ние правим на неговото търсене, примерно каним в моята компания, например, когато един клиент влезе, ние задължително каним клиента в офиса. Сяда консултант с него и задължително прави анализ на неговото търсене. Този анализ по него продължава до 3 часа. Добре, защо все пак се бавят тези регулации? Защото това е тема, която стои от доста време на дневен ред. Моето лично мнение е, че колегите от вътрешността на страната, нали, които не са от София, реално погледнато не разбират, нали, важността на този закон и защо реално погледнато той е необходим. Аз също бях един от тях, нали, преди да започнем, преди да отворим офиси в София. След като отворихме офиси в София и видяхме, нали, за мащаба и за резултата от този мащаб, нали, на мен ми стана ясно, че е добре да има закон, нали, и аз подкрепям вече този закон. Тук може би е въпрос така на един допълнителен разговор вътрешен между компаниите за недвижими имоти, нали, на които съответно да бъде обяснено, нали, реално понятно какво се цели. От друга страна, някои от колегите се притесняват, нали, да не се монополизира този сектор, нали, дадени определени компании да отговарят за това кой може да бъде брокер и кой не може да бъде брокер, един вид да бъдат като секира и като брадва. Да, но не е ли въпросът за изкарването на изпит, на лиценз и този лиценз да им дава възможност да бъдат брокери? Защо може да се създаде? Не говорим за лиценз, говорим за подготвени кадри, нали, които минават допълнителни подготовки. И реално погледнато, когато излязат на пазара в бизнес с недвижими имоти,
и когато клиентите решат да ползват техните услуги, за което те заплащат, единствено да имат едни добре подготвени кадри, които така да знаят какво правят, нали, по какъв начин го правят, така че, нали, клиентът да остане максимално доволен от услугата, която получава. Защо и как може да се реши липсата на публична информация за имотния пазар? Защото има публична информация. Тук въпросът е вече на регулиране от страна на държавните органи, може би. Нали, тъй като това са системи, които подават информация, първо събират информация, след това подават, нали, може би, дигитализиране на цялата информация. Към настоящия момент се подава информация, тя не е достатъчно бърза, нали, и това може би води така до определени ограничения. Нали, всичко е въпрос на действие. Нали. Тоест, ако има възможност за развитие и има хора, които имат желание да го развият, те биха могли да го направят и реално погледнато, нали, всичко стъпка по стъпка, нали, да достигне до едно ниво, което да бъде изключително благоприятно за всички участващи в процеса. Говорейки за данъци, вие споменахте отдеве, нека да поговорим и какъв ще бъде ефектът от вдигането на данъците върху имотите. За държавата ще бъде много добър. Нали, за хората, които съответно ползват имотите, нали, ще бъде утежняващ. Нали, т.е. те няма да видят полза от това нещо. Полза ще види единствено държавата. Други въпроси, ако трябва да ги дигат наистина, с какъв процент биха ги вдигнали и колко биха ги вдигнали. Смятате ли, че е закъсняло вдигането на данъка на имотите, тъй като той не е обновяван от известно време? Вие за кой данък говорите? Данъка, за който се плаща годишния данък, да, или за данъчни оценки? Нали, защото са две различни неща. Не съм специалист в тая насока, не мога да ви кажа, така може би някой представител на правителството. По всички ситуации за държавата това би било благоприятен механизъм, който ще събере допълнително финансов ресурс в хазната. Може ли това да охлади пазарът на търсене на жилищни имоти, именно високите данъци? Ако ги направят много високи, да, категорично, нали, тъй като, нали, най-малкото, което ще увеличи стойността на наемите, възможността един човек да притежава повече недвижими имоти. Значи, вижте, в областта на инвестиция, недвижимите имоти в България, т.е. инвестициите като цяло, недвижимите имоти в България се доказаха като най-добра инвестиция през 2022 година. Ние наблюдавахме, нали, че всички останали инвестиционни инструменти, които бяха ползвани допреди това, те просто претърпяха срив. Недвижимите имоти не само, че не се сринаха, те напротив увеличиха, нали, стоимостта си, и то приблизително с 100%, до 100% при някои от тях. В България това е сигурен инструмент за инвестиция и той не трябва да бъде отнеман. Тоест, ако ще има увеличаване на данъците, то трябва да бъде съобразено с обстановката, да не пресолят манджата, така да се каже. Да погледнем и към политиките, които бизнесът предприема, именно социалните политики, насочени към своите служители, и как може те да стимулират именно демографските процеси у нас. Ние сме компания, която още в момента, в който сме стартирали през 2011 година, ние имаме изключително голям фокус по отношение на хората, които са в компанията. И тъй като аз възприемам, че бизнес с недвижими имоти, нали, брокерите на недвижими имоти, те реално погледнато не са служители, те не са работници, те са вид предприемачи и са част от бизнес ядрото на компанията, тъй като реално погледнато разделят финансовия ресурс, който получава компанията, като те получават обикновено една доста сериозна част, по-голяма част. Нашата компания, например, изключително... Ние сме компания, която обича да награждава. Ние сме компания, която обича да дава. И още в малко след създаването на компанията, след като така се стабилизирахме на пазара, ние създадахме така доста интересни социални инициативи, доста интересни награди, които включваха писалки, нали, таблети, нали, последен модел, круизи, нали, за най-добрите консултанти, които се изявяват, финансови стимули, съдружие в компанията, и постоянно се стараем тези пакети да ги решаваме, така че, нали, хората, които се справят изключително добре, да се чувстват, нали, така оценени, да почувстват резултата от своето старание, а хората, които могат да направят нещо допълнително, пък да вземат примери, да кажат, нали, ето виж, нали, това са възможности. Виждате ли да реален ефект? Тоест, младите семейства, работещи в една компания, която им дава парични и социални стимули, това кара ли ги наистина да те да разширяват семейството си? Нали, вие говорите за семейства. За семейства това е нов стимул, който пуснахме. Тъй като, нали, на
наскоро четох книгата на Николай Василев, бившия вице-премиер на България, NextBG се казва, препоръчвам на всеки един да я прочете. Много така съдържателна, много обстойна по отношение на политическите процеси. Освен това, тази седмица, преди няколко дена, бях на една бизнес среща с международни инвеститори от цял свят, с представители на Общински съвет Варна и с представители на Министерството на труда. И от Министерството на труда точно това казаха, че България е най-бързо топящата се нация в цял свят. И до 2030 година населението на България ще бъде около 5 милиона и половина. Нали, това е катастрофално. Значи, тоест ние имаме един изключително огромен проблем и това е проблем номер едно за нашата държава. И съответно, нали, всеки един човек от бизнеса, нали, е редно така, не да види какво ще направи държавата, какво може да направи той, за да подпомогне решаването на този въпрос. Аз съм баща на три деца, знам какво щастие човек да има, нали, три деца и го пожелавам на всеки един. И това, което забелязвам, нали, че в днешно време хората определено се забавят. И ние решихме да подкрепим този процес и да ги подбутнем малко, следствие на което създадахме стимули, подпомагане на млади семейства в нашата компания, като хората, които имат така, им се роди първо детенце, получават 5000 лева, за второ детенце отново е 5000 лева, за трето и за четвърто дете сумите вече са по 7500 лева. Като, нали, нашата цел е това да ги стимулира, нали, финансовите така възможности, да ги накара по-бързо да разширяват семействата си. Това да означава ли, че сте толерантни към двугодишното майчинство? Аз, честно казвам, съм толерантен към двугодишното майчинство. За мен, пак казвам, това е проблем номер едно на България. Аз нямам желание като баща на три деца, моите деца след време да се разпилят по света. Обичам семейните, фамилните ценности. За мен това е един от най-големите плюсове на нашата държава. И това като институт ние не трябва да го губим и трябва да направим всичко възможно да го запазим. Демографският пръст е от изключително значение, най-голям. И ние трябва да работим в тази насока, процесът да е станал невъзвратно загубен. Много ви благодаря за този разговор. Аз ви благодаря. Йордан Йорданов, собственик и управляващ директор на Нов дом 1.